си бе тръгнал. И така, по време на награждаването ще казваме спонсорите какво дават и какви са предметните награди. Започваме с само за една минута. Аз излязах два пъти. Аз излязах два пъти. На екипаж номер 37 Йордан Йорданов, Стефан Тодоров, Сузуки Самурай. Четвърто място на трето място вчерашния ден номер 57 Петър Добрев, Николай Николов, Штайрпух. Награждава директора на състезанието. От Гладиатор. Имаше ли награда? Подаръци от Гладиатор. Маслак Кендал от Маслак Кендал от Бонус.com и Рускомерц. и Рускомерц. Там ще ходи отпред. Вижда, не една от фенчета палеше. Павловски Кудиша Паджеро. Сега ще кажа Гладиатор, Рускомерц Подаръци от Гладиатор, Рускомерц и Бромус.com. Честито. Land Rover Defender. О, 45 лева. Специална награда за Подаръци от Рускомерц, Бромус.com. Рускомерц и Гладиатор. Бромус.com и Гладиатор. Това са победителите от вчерашния ден. Снимки за 24 часа, телеграф, стандарт. Я излезте там. Как ще ти тогава? Кажи Боре. Номер 57 трябва да останат Петър Добрев, Николай Никол. Шесто време за днес. Само ли сме застили рейд проба? Екипаж номер 57, нали току-що бяхте на трето място? За вчера. За месец сте на шесто място. Трябва да ви Да. За шесто място за днешния ден. Значи Меркурий да си послаждат правката Отправки от фирма Меркурий и от Рускомерц. и Рускомерц. На пето място екипаж номер 82 Евгений Северджиев и Митко Димов. На четвърто място екипаж номер 99. Излязохте ли? Мислих, че ви няма, извинявай. Подаръци от Меркурий и Рускомерц. На четвърто място номер 99 Станислав Стефан, Николай Чантов. Те се записаха само за днешния ден. Екипаж номер 99. На трето място екипаж номер 69 Смилен Кабакчиев, Христо Христов. Естествено от Габрово. Добре, че днес всичко се виждам, защото в финалната четвърка влязаха два габровски джипа и пак ще да кажат нещо. На трето място Мафра Чеки Габрово.
Подаръци от Мафра, Джеки Габрово, Гладиатор и Рускомес. На второ място, пак габровски екипаж, Деян Иванов и Вайло Лалев, Мерцедес Г. Рисков Габрово, естествено. Айде, утре по телевизора. Гладиатор Рускомес и Джеки Габрово. И на първо място, екипаж номер 70, Иван Шиндерски, Даниил Иванов, Джо Черовски. Дълга база, силен двигател, перфектно стежко. И специалната награда от организатора. Естествено. Награда от Джеки Габрово. Защото много ми хареса как караха момчета. Специалната награда. Специална награда, каквото? Дива авто, масла и гол. Дива авто, масла и гол. Награди от Джеки, Рускомес и Гладиатор, естествено. Снимки пред строя. Това са победителите от днешния ден. И сега генералното класиране в клас любители. О, Штифанел. Да, има още панелки. Ти си ги Така, на четвърто място с 22 точки екипаж номер 5, с 18 точки екипаж номер 37 Йордан Йорданов, Стефан Тодоров. Пето място екипаж номер 37. Няма да. На четвърто място. Подаръци се заменяли са. Награди Челси Плагадов и Рускомес. Екипаж номер 56 Петър Павлов, Методи Павлов. На трето място с 24 точки екипаж номер 70 Иван Шиндерски, Даниил Иванов, Джип Чероки. Браво! Да. Трето място. Награди от ВР, масла и гол. Купи естествено за победителите. На второ място с 25 точки екипаж номер 45 Веселин Радев, Атанас Георгиев, Land Rover Defender. Малко дай една кръчка само на себе. Как да янчиш ще работи? Награди БР и Дива авто Габрово. Награди от БР, Дива авто Габрово и масла и гол. На първо място победител И от Гладиатор. От Гладиатор. На първо място с 26 точки от двата дни екипаж номер 57 Петър Гол. Браво! Аз се излагам, я. Пак ли ти да излизам? Най-добре ти! Хайджак от Хайджак Карга, дигни, бе! .com, масла и гол. Гладиатор.
2. Това всичко е за победителите. Снимки за победителите. Ето това са победителите в клас любители за първия и втория ден. Ами, един момент. България. Откъде са победителите? От Варна, откъде да бъдат победители? От Варна. Второ място. Бургас. Ето. Сливен. Ето това е. Цялата награда. За жената на 45 екипаж. Специалната награда за жената на 45 екипаж. Ето какво е при мен. Вие са при вас. Не е ли познано? Да си солите маджите, а не във формата на солите. Ще се го наистина. Да. Добре, забравя се всичко. Това беше по-добре. Свършихме ли с снимките да минаваме в клас? Да. Сега всичко моля ви са само си снимете. Няма да готвим. Айде. Награда и за първия ден.